И здравейте, приятели! Сега играем. Ма ти си го направил на клип ли, бе? Да. Сега. О, здрасти, приятели! Свърши по време. Сега продължаваме. Аз съм Барселона. И ги водя 1-0. Може и да ги бия, де? Е. Добре, да е кула. Не! Не! Корнер! Не, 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 може да има гол! Не, няма! Остана. Ще стопираме да малко светлина увеличим и почваме. 6-7 слизаме с преле. Стига, де. Играем Dream Лига. Не можах да снимам първия гол, защото забравих да включа записа. Е, жълт картон. Няма нищо. Вече не е червен. Няма гол! Продължаваме. Удар. Приятел, може да има гол! Няма гол! За малко! Трябваше да ги избия много силно. Трябваше да ги бия много силно. Много леко ги ударих. Благодаря. Много те обичам. Обичам всички. Не са нарки. Не знам. Изби ги нарочно. Да, те са топли. Ама кнете. Има и тук около мен някои приятели, ако се чудите кой говори. Люко, Дени, Алек и... Ти как се казваше? 4-5 приятела са до мен. Здравейте, публика! Здрасти, аз съм Люба! Отидете в канала Денис Борисов, като много яки Денис. Много яки... И на Билян Борисов. И аз утре, и Люко утре на... И може да има гол! Брата му на Билян съм и направи да си и направи аз видеоклип. И за малко! Снимам в момента. И сега може да има гол! Не! Братара ги хвана. Люко Туркаса. Специално за хората от Долни Луковит. Специално за хората от Долни Луковит. Хайде! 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 О, какъв гол! Две! Посметен на Dream Лига! Посметен на Алек Билян. Този вратар е много смотан! Вижте! Вижте гола! Цар Симеон, 19-та къща. Така вкарах и първия гол. Поздрави. Погледнете! Е, имам всичките клепки. Направих даже мрежа на вратара. Не, не се на мен. Yes! Барселона биха, т.е. аз. Ние се намираме в Долни Луковит. Билян Борисов. Цар Симеон. Аз съм за Реал Мадрид. Така, сложете по един лайк и чао. Чакай си видя.